Това се случи с баща ми. Той ми разказа за едно събитие, което го беше изплашило. Беше 2002 година, когато току-що се бяхме преместили в нова къща. Татко разопаковаше вещи, докато мъщехата ми беше на работа, а аз на училище. Малкият ми брат беше вкъщи, болен и спеше в спалнята си. И така баща ми разопаковаше вещи, намери старата си полароидна камера и започна да я разглежда. Реши да се промъкне в стаята на брат ми, за да направи сладка снимка как спи. Той беше на около 6 години по това време и наистина беше очарователен. Отвори вратата и видя брат ми, свит на кълбо на перваза, точно до прозореца. Лицето му беше извърнато от баща ми и притиснато към стъклото. Татко стоеше на вратата и направи снимка, тихо затваряйки вратата. Докато снимката се проявяваше, брат ми внезапно излезе от банята в другия край на коридора, плачейки, защото беше болен. Баща ми се изненада, знаейки, че той по никакъв начин не би могъл да стигне от спалнята до банята за броени секунди. Той бързо отвори вратата, за да погледне вътре, но там нямаше никого. Решаващият момент беше снимката. След като брат ми отново заспа, баща ми погледна снимката. Това, което трябваше да бъде брат ми, спящ с извърната глава, се превърна в изображение на малко момче, стоящо с лице към баща ми. Долната половина на лицето му беше размазана и червена. Баща ми не вярва в призраци, но беше ужасно изплашен. Той показа снимката на мащехата ми и на сестра Истеролиш. Те я държаха в кутия в спалнята си и я използваха като тема за разговори в продължение на няколко години, докато не се изнесохме от къщата. Една от стените на мазето ни се срути и не беше безопасно да се живее там. Никога не съм виждал тази снимка, но много от семейството ми я видяха и всички те са съгласни, че беше зловещо. Никога не сме виждали нищо друго паранормално в къщата.